се! Драги, Пишкам се! Пишкаш ли си? Пишкам се, вика. Рафин, пиш! Вау! Пишкам се! Пишкаш ли си? Пишкам се, вика. Вярно! Вярно, сега е вярно! Това, ако се такова, ще пишкам. Пишкам се! Тъпо. Си страшно! Аз се качи обратно. Седни от моята страна. Да видиш чувството какво е. Пишкам се! Играй сега, като се заобръща наобратно. Да кажеш от коя страна е по-страшно. Чакай сега, Айша. Не е по-страшно. Да? От коя е по-страшно? От тая или е еднаква? Еднаква. Това е малко по-страшно. От тази страна по-ли е страшно или не? Еднакви са, бе. Но там, като гледам надолу, са пишки, са на пишки. Я ли сядай там?